студио Чумата, с Хумата Долноти Ребиджи ще чуете новия хит на Алонсо, Бучка, 2010. Алонсо, възкръсна. Възкръсна, възкръсна и новината се разпръсна. Възкръсна, възкръсна и народа се зарадва. Възкръсна, възкръсна и новината се разпръсна. Възкръсна, възкръсна и народа се зарадва. Чули за добрата вест, човече, или още скърбиш? Още скърбиш. Има един, който принесе себе си, веднъж за винаги. Чуй сега какво ще ти кажа. Спри да се виниш, да се виниш. Има шанс да бъдеш един от нас и да се спасиш. Само вярвай, Исус Христос е жив и е тук между нас и се радва. Исус Христос е жив и е тук между нас и се радваме. Едно, две.